Измина една страхотна година за фирма Интеролс и немските моторни масла Авено. Здравейте, приятели! Вече сме 2025 година, първия работен ден за годината. Ние естествено сме на линия. Искам безкрайно много отново да благодаря на всички наши бъдещи, настоящи клиенти, за всички партньори, с които работиме, всички дистрибутори, с които работиме, защото без вас това нямаше как да се случи. Сега ще ви дам една малка статистика, защото измина цялата година. За миналата година сме продали 970 варела по 200 литра. Отделно сме продали близо 30 000 туби по 5 литра. 30 000 туби по 5 литра. Еднолитровите туби изобщо не съм ги броил. 60 литрови варелчета сме продали 100 варелчета и имаме близо около 100 и няколко туби по 20 литра, което сме продали, което, приятели, означава, че за миналата година сме продали почти 350 тона от нашето първокачествено, първокласно немско масло Авено. Така че, приятели, доверете ни се, маслото ни е топ качество. Сега започваме от новата година офанзива. Трябва да си намерим нови дистрибутори. В момента имаме Добрич, Варна, Пловдив, Ямбол, Гоце Делчев, Плевен. От новата година плануваме да развиеме още дистрибуторската ни мрежа, да влезнат още екипи към нас и да може следващата година тези числа, които ви казах в момента, да бъдат поне по 3. Така че, приятели, почти 30 000 туби, 970 варела по 200 литра, 100 варела по 60 литра и над 100 туби по 20 литра. Еднолитровите туби не знам колко са, но и те са доста. Така че, приятели, имаме близо 350 тона продадени първокачествени смазочни продукти Авено за изминалата 2024 година. И това всичко е благодарение на вас. Това го правиме само и единствено за вас. Благодаря ви, пожелавам ви най-вече много здраве, много успехи през новата година и от тук нататък само напред и нагоре. Чао!